Лахе Гуру, намасте на всички. Реших наистина да запиша това послание, което ми се струва, че може да бъде полезно не само за мен, но и за всички, които имат интерес към такава информация. За съжаление не можах да се справя с друг вид запис и допълнително към този материал. В Viber ще ви пусна снимка на две неща. Посланието, което получих, беше на 8.8.25 година. Отваряне на вратата на лъва и влизаме изцяло в нови енергии. Получите един бял лист, който означава пустота, нищо, бял лист, екран, кой както желая, така може да го възприеме. И на този бял лист се появява тази схема, която ще ви изпратя. Така не я виждате, защото е обратно. Но каква е идеята? Белия лист представлява, както казахме, това празно пространство, тази чиста, абсолютна енергия. Кръга, който можем да нарисуваме в този бял лист, може да бъде определен като Бог, наречен с 1008 имена. Сатчитананда, Брахман, Творец, Бог, Създател, Аллах и тук няма ограничения. И в този кръг на Бог първото нещо, което се сътворява, е всеки един от нас човек. Това е втвърдяването на материята, слизане надолу в нивата и стигаме до човека, който всеки един от нас е единствен и създава своята вселена около себе си. Как? С помощта на най-близки 12 същества, които са около него, 12 души. Тоест, един от нас се разделя на 12. Всеки един от тези 12 има свои 12. И ако приемем, че това са едни огледала в центъра на които, в залата на центъра на които се намираме ние непрекъснато се оглеждаме в тези огледала. Но те са огледала, те не съществуват. Това не са реалности, е нашата мисъл, нашето съзнание, нашето его, което се оглежда в тези огледала, които според мъдреците около нас има 144 000 такива. Така както
близките наши 12, каквото горе, това и долу. Така са създадени и 12 часа на часовника, и 12 месеца в годината и така нататък. Много неща, които могат в ежедневието да се проследят и допълнят тази информация. Всеки застанал пред огледалото, ето и аз сега съм пред камерата, знаем как става корекцията. Няма как да коригирам образа, който се оглежда и който е срещу мен, но единствено мога да коригирам собственото си аз. Нашата заблуда, че ние можем да поправяме другите, да ги водим, да ги коригираме, да ги наставляваме, е грешка, която плащаме скъпо. Ако успеем да приемем и осъзнаем, че единствено има едно и това е аз, но това не е егото, не е личността, която е Даниела, жена, вишистка, йога и така нататък. Нищо подобно. Това е моята чиста, необятна душа, която играе в този земен филм. И нищо не ни принадлежи в информацията на тази истина, нищо не притежаваме, нищо не е вечно, тъй като всичко това е проекция на съзнанието към гледалата, които го сътворяват. Ако осъзнаем тази игра на егото и започнем съзнателно да следим мислите, ще забележим как имаме пълната възможност да намалим огледалата, в които се оглеждаме. Защото илюзиите се стопяват, изчезват и връзките се прекратяват. Осъзнаваме, че сме човек-творец, но това може да не е творец на криви огледала, а творец наистина божествен. Какво можем да направим след едно такова осъзнаване? Всичко, което сме нарисували в нашия живот, всичко, което сме създали и вече не ни е необходимо, не желаем да бъде в нашето полезрение, живот и така нататък, може да бъде изтрито с гумата и отново да започнем с белия лист. Каква е възможността и как бихме могли да постигнем такова нещо, ако съвсем съзнателно започнем да следим своите мисли. Мислите са твореца, мислите се оглеждат в огледалата и от нас, така както сме създавали досега несъзнателно, можем да го правим съвсем съзнателно и да творим това, което наистина нашата душа желае.
Дори ако сме се изморили от безкрайните сериали, филми, участия, които сме създавали и сме играли в тях, имаме право, свободно право на избор да изключим прожектора, да светне светлината в залата и да спрем колелото на самсара. Вечните прераждания, вечните нови животи и така нататък. Разбира се, пак казвам, това е свободен избор на всеки, защото можем да изберем да се слеем с абсолютната чиста божествена енергия, енергията на блаженството, на екстаза, на радостта, там, откъдето всички идваме. И искам да ви кажа, че не говорим от позицията на прочетени книги или участие в семинари или някакви други подобни събития, но знаете, винаги споделям с вас неща, които наистина са се случили с мен, които съм преживяла и смятам, че мога да споделя и да бъдат разбрани. Тези информации дават възможност на всеки от нас, търсещ свобода, истина, промяна, ново духовно израстване, да тръгне по този път и да го развива. Не за да се хваля, а за да потвърдя това, за което говорим, и надявам се много от вас да имат подобни преживявания или други, но няма значение. Всеки според своето ниво на развитие позволява тези неща да се случат, но преди 25 години, без да съм практикувала нещо, без да съм желала, без да съм го търсила, се слях с тази божествена, блаженна светлина, изпълнена с любов и невероятно усещане, което не е изгаряща светлина, а е обгръщаща и даваща всичко, от което имаме нужда. Едно необяснимо преживяване. Няма да влизам в други подробности, но нещо, което пак е във връзка с това, което говорим преди около 6 години. Усетих и това невероятно сливане с тялото, с всичко и изгубване в тази пустота. Нито едното, нито другото преживяване са страшни. Напротив, наистина човек разбира, че е у дома, че е изпълнен с любов и всичко около него е повече от вълшебно. Как бих могла да приведа пример? Все едно една капка вода, която се е изпарила от океана, издига се като въздух, стига облаците,
става на вода, пада обратно като снежинка или като вода отново в океана и така материално мога да си представя това, което съм изживяла. Капката вода, която се е отделила от океана и е помислила, че е снежинка, че е прашинка, че е капка вода, незаменима и вълшебна, се връща отново в цялото. Искрено и много вярвам, че този споделен материал може да бъде в помощ на всеки от вас и да си даде сметка да се върне назад, да прегледа нещата в своя живот и да открие, че наистина сам твори, сам е в света. И още едно доказателство, когато легнете да спите и сте в дълбок сън, няма никой от нас. Няма болки, няма страдание, няма история, няма ситуации. Ние сме в нищото. И това е реалността. Ако желаем да се измъкнем от колелото на преражданията, от колелото на хамстера, можем да дръпнем шалтера на сериалите, на филмите, на проявленията и наистина да се слеем с нашето аз. Велико, огромно, абсолютно. Благодаря ви за вниманието. Вахегуру.